И така, здравейте, аз съм Нанси и това е продължение от Напрежение, първи епизод на First Night. Продължаваме с матча. Резултатът си е 2-0. Клипа сам се изключи, защото YouTube е такъв жалък. И сега ще правим продължение. Не знам как се казва заглавието, но няма да е напрежение. Не, може да е напрежение, има две. О, да, голямо напрежение е тук. Левандовски с хет-трик в този матч. 3-0. Ето, че за Роско е това напрежение. За Роско. Чист фал. Помните, ако... Знам, че никой от вас... Опа, остават ми 5%. Знам, че никой от вас няма да е гледал в първия клип, след го снимах, но надявам се някой да го види поне. Ето и да го разгледам. И ако продължаваме така... Това този път е от мен. Ако продължаваме така, скоро телефона, батерията ще ми свърши. Ето. Трябва бързо да сме. Сега Левандовски сам срещу вратаря. Левандовски, вратаря да вземе имущество топката от краката. Хубаво, вратаря на легендите излезе и изчисти топката. И хора, казвам ви чао, защото ще ми се изтощи в батерията, вече нямам никаква батерия. И явно, че аз ще го победя. Чао!